А то се чувства добре. Ето от тази малка стаичка на последния етаж в училището по изкуствата тръгва пътя към професионалната сцена на Ани и Росен. И на още десетки възпитаници на Русенската китарна школа. И всички те, също като първокласника Максим, внимателно са попивали на пътствията на учителя Иван Кочев. Аз им казвам основно, че тук се произвеждат изправени гръбнаци за бъдещия световен ред с глобалния свят, където други са господарите. Но те ще бъдат господари за един час, само по време на концерта, когато новите господари се кланят до земи. Казвам им, че всекидневният труд е тайната на успеха. И което е най-същественото, бидейки конкурентна средата, защото те не се развиват едновременно, успяваме да вкараме една много добра колегиалност и взаимопомощ между тях. Те се радват един на друг на успехите си. В момента по специалността класическа китара се обучава 80 деца от 1 до 12 клас. 98% от завършилите след това продължават във висши музикални училища. 7 от възпитаниците на китарната школа са се върнали тук като преподаватели. Някои завършиха естрадния попичас факултет на Националната академия Панчо Валигеров и се реализираха като звезди, без кавички, в Софийската попичас практика. Знаете, най-хубавото е, че всички станаха личности. Независимо от реализацията, чисто професионалната, такава каквато е, всички станаха личности и тая вярна спътница в живота им, китарата, им върши добри услуги. Като цяло, заниманията с музика, особено с класическа китара, те развиват много като личност. Не е тайна, вече има много изследвания, които показват, че особено заниманията на малки деца с музика ги развива интелектуално. Дори китарата да не остане за тези, които завършват професионално поприще на изява, може да остане като едно хоби, като едно удоволствие. И винаги ти помага в трудни моменти. Изкуството е такъв лост на въздействие, че те са по-качествени от връзниците си в другите училища. И не защото сме чак толкова велико училище. Не, просто изкуството е велико лост за възпитание. Най-добрия, възможен. Те имат една вяра в утрешния ден, което пак дължат на изкуството, разбира се. И това им помага да се развиват и да стават добри. А после вече доста гадния живот, няма как да ги смачка, защото те имат бутли. Не е лесно, наистина не е лесен. Не е лесен пътя на артиста. Особено в България, в една страна, в която повечето културни мероприятия се организират от ентусиазма на частни лица. Цялостна политика, нали? Много малко може да се каже, че има. Но е нещо много красиво, което се струва и те променя. Добър план. Ани е възпитаник на специалността класическа китара, випуск 2008 година. Сега е студентка в Румънската академия Георги Дима, Кожнапока, Трансилвания. Паралелно с това се дипломира и като диригент. Връща се в Русе специално за юбилейния концерт утре вечер. На сцената Ани ще свири заедно с Росен Димитров, който е от випуск 2001 година. В голяма степен ще има импровизация. Бях го пратила по имейл едни ноти, той ги разчете, после се срещнахме и се напаснахме. Все още има малко да репетираме и ще видим какво ще се получи. Основно ще бъде представен класически репертуар за китара. Всъщност то ще бъде на малко пътешествие през различни епохи, от барок, Бах като композитор, след това Мерц и общо взето най-известните и свирени композитори на класическата китара. Сред другите прояви за юбилея на специалността класическа китара е пролетния концерт на един на светокласниците Роксана Борисова и Веселин Кехайов. Третото издание на Международния фестивал на китарните оркестри от 22 до 24 април също е посветено на годишнината. Проектът 100 китари ще бъде кулминацията на събитието. В осъществяването му, освен музикантите от училищните оркестри Бобулек и Огмен, ще се включат бивши възпитаници от Берлин, София, Пловдив. Музиката и идеята на ще бъде със специалното участие на театралната студия Театрал Ала с ръководител Илия Деведжев, представителен хор при училището по изкуствата и малките балерини от школата по класически танц Слънчорани. 20-годишната история на специалността класическа китара Иван Кочев събира в Алманах. Премиерата на книгата му Нагоре по стръмното ще бъде по време на Международния фестивал на китарните оркестри.